Здравей! Готов ли си да тръгнеш на приключение към себе си? Да откриеш непознатите територии на вътрешния ти свят? Ще ми позволиш ли да те придружа и да те водя по този красив и магичен път? Ще си позволиш ли да се потопиш в този тъй чуден, прекрасен твой свят? Ако си готов и отговорите на тези въпроси са да, нека започнем. Ще те помоля да се настаниш комфортно, да заемеш най-удобната за теб поза и да се насладиш на тази приятна почивка. Ще те помоля, когато си готов, да затвориш очите си и докато ги затваряш, да поемеш дълбоко въздух през носа и да проследиш неговия път до корема и обратно, от корема през гърдите и отново издишваш през носа. И докато вдишваш и издишваш, и след всяко вдишване и издишване, усещаш, че дишането ти става все по-бавно, по-дълбоко и по-равномерно. Можеш да усетиш как тялото ти започва да се отпуска. Това отпускане може да започне от главата, лицето, гърдите, корема, пръстите на ръцете, таза или пръстите на краката. Може да забележиш или да си позволиш да пропуснеш откъде точно е започнало, но със сигурност ще усетиш как това приятно отпускане е заляло цялото ти тяло. И всяко вдишване превръща въздуха, който навлиза в тялото ти, в приятно, меко вътрешно одеяло, което гали и топли всяка част от теб, докато се отпускаш все повече и повече, а всяко издишване освобождава всяко напрежение, стрес, всяка тревога и негативна мисъл от цялото ти тяло и му помага да се отпусне и релаксира изцяло. И докато усещаш как всяко твое вдишване и издишване отпуска цялото ти тяло и дишането става все по-бавно, по-равномерно и по-дълбоко, можеш да усетиш и топтенето на твоето красиво сърце. Туп, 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 което изпраща кръв, живот към всяка част от твоето тяло. Дори можеш да проследиш това меко и приятно пулсиране, как се разлива от сърцето към ръцете, корема, краката. Можеш да проследиш всяко топтене и с всяко туп. Знай, че се свързваш не само с собственото си тяло, но и с пулса на живота. А когато знаем, че сме свързани с живота и всичко, което ни заобикаля, ние знаем, че никога не сме сами. Ние винаги сме част от цялото. И като манисти, потретени по тази безмерна нишка на живота, всеки от нас е като скъпоценен камък, уникален и неповторим, без който тази ъгърлица на съществуването не би била същата. И сега се чудя, кое ли е по-заспало и по-отпуснато? Тялото
или съзнанието ти. Но със сигурност знам, че всяка моя дума продължава да те отпуска и ти помага да потънеш все по-дълбоко и по-дълбоко в това приятно състояние, наречено транс. И всеки друг звук, всеки друг шум, който достига до теб, се превръща просто във фон. Фон, който допълнително ти помага да потънеш в един приятен и спокоен сън. Дори всяко движение, потребване, преглъщане ти помагат в този процес. И с всяко вдишване и издишване потъваш все по-дълбоко и по-дълбоко, докато усещаш красивото чувство на спокойствието и освобождаването от всяко напрежение и тревога. И докато продължаваш да се отпускаш все повече и повече, твоето невероятно въображение ще те заведе до чудната земя, където всичко е възможно. Където ще откриеш всичко, от което се нуждаеш. Но преди да стигнеш до там, има път, който ще извървиш. Път, който е усеян с любимите ти цветя. Дори можеш да усетиш прекрасният им аромат, който те води все по-напред и по-напред. Около цветята ще забележиш красиви пеперуди в най-различни цветове. Пеперуди, които нежно те докосват и те насочват по твоя път. И след малко, вървейки по този магичен път, той ще те доведе до красиви, кристално бели стълби, по които ще се изкачваш с лекота. И със всяко следващо стъпало ще потънеш все по-дълбоко и по-дълбоко в този вълшебен сън. И застанал пред първото стъпало, поглеждаш нагоре, но краят на стъпалата е скрит в небесата. И може би се чудиш, какви ли красоти те чакат там. И стъпваш на първото стъпало. Усещаш лекотата на тялото си. И колкото по-нагоре по стъпалата се изкачваш, ще усетиш чувство на безтегловност, приятна лекота. И се изкачваш на второто стъпало. И от пето стъпало нагоре, даже няма да е необходимо да стъпваш с цял крак върху стъпалата, а ще можеш само с върха на пръстите си да подскочиш на следващото. Но все още не сме стигнали до пето стъпало. Сега е време да се изкачиш на третото, където приятно чувство на топлина и хармония те обгръща. Четвърто стъпало. Чувство за лекота става все по-голямо и сякаш тялото, което познаваш, вече не е същото. И идваш на пето стъпало и тялото ти вече е толкова леко, че може дори да полети. И с върха на пръстите се изплутваш нагоре към шесто стъпало. И вече усещаш как това физическо тяло, което го познаваш, започва да се разтваря, докато то става все по-лек и по-лек. И политайки към седмо стъпало, по твоето физическо тяло започваш да усещаш светлото и леко емоционално тяло. И там, където отиваме, физическите тела не могат да съществуват. Затова то ще остане долу, на земята, също толкова отпуснато и заспало, приятен сън. А ти, с твоето емоционално тяло, вече си на осмо стъпало и започваш
започваш да усещаш магията и спокойствието, което се излъчва от чудната земя. И след малко, когато кажа 10, съзнанието и физическото ти тяло на земята ще потънат дълбок и приятен сън, а пред теб ще се появят красивите порти на този вълшебен космически свят. И с вълнение скачаш на 9-то стъпало, леко и безгрешно. И ето че стигна и до последното стъпало, където магията става все по-реална и по-реална. 10. Спи дълбоко и спокойно. Точно така. Все по-дълбоко и по-дълбоко. Емоционалното тяло е изправено пред портите на красивата чудна земя. Красиви високи порти, златни, обсипани с скъпоценни камъни. Наоколо се усеща хармонията на този магичен свят. То не прилича на нищо познато там долу на земята, където тялото ти спи спокойно и уютно. И тази чудна земя е създадена от теб за теб. Тук всичко е така, както трябва да бъде. Тук всичко е създадено по начина, по който ще бъде най-комфортен и уютен за теб. Тук ще се чувстваш в сигурност. Тук ще се чувстваш защитен. Тук ще намериш всичко, което е нужно за твоето лечение. Тук ще откриеш отговорите на въпросите, които имаш. И когато си готов, можеш да се поклониш пред тези свещени порти и да влезнеш в тази чудна земя. И пред теб се разтварят тези огромни врати. Пристъпваш леко за тази земя. Виждаш колко е красиво наоколо, колко магично изглежда всичко. И се чувстваш приятно отпуснат, лек, щастлив, безгрешен. Но може би има въпроси, чието отговори търсиш. И тук, да, точно тук, ще ги откриеш. Ще откриеш тези отговори, които са ти необходими в момента да се справиш с всички житейски проблеми там долу на земята, където тялото ти спи и релаксира. Тук ще започне магичен лечебен процес, който ще изгради цялото ти емоционално тяло наново. И тъй като това тяло тук, което го имаш сега, е изградено изцяло от светлина, то ще бъде и лекувано с него. Приятна, бяла светлина ще пристигне към теб от тази чудна земя и ще започне лечебният процес там, където е необходимо. Но преди това, пред теб ще видиш огромно огледало, което ще ти покаже точно къде е нужно тази светлина да проникне, точно къде е наранено, къде е тъмно, къде има нужда и е гладно за тази светлина. На това огледало можеш да се огледаш, да видиш къде са тези места, какво им е необходимо, освен светлина. Огледай се отгоре до долу, отпред и отзад. Наблюдавай твоето светлинно емоционално тяло. Виж къде го боли, къде
достига светлина. Виж и позволи на магическата светлина, която идва от тази чудна земя, която идва от безмерния космос, да те излекува. Позволи му да достигне до теб. Позволи му да влезне в теб. Да достигне до местата, където има нужда. Позволи му да те излекува. Както ти казах, тук се случват чудеса. Тук магията съществува. Остави магическия процес да започне. Да започне и да излекува теб, както емоционално, така и физическото ти тяло. Точно така. С всяко вдишване и изтишване можеш да помогнеш на тази светлина да влезне в теб и да освободиш това, което трябва. Това, което вече не ти служи, което ти тежи, което те наранява. Позволи на светлината да достигне до всички тези места с дълбоко вдишване, а с всяко издишване освободи всички ненужни мисли, ненужни хора, ненужни спомени, болка, всеки проблем, всяка тревога. Освободи се и се освобождаваш. И всяка светлина, която достига до теб, се чувства като хармония, лекота, безгрешност, щастие и пълно здраве. Енергизира тялото ти и му помага да се излекува. Точно така. Наслади се на този вълшебен процес на лечение. На лечение чрез светлина. Емоционалното тяло започва да се изгражда. Да се изгражда все по-здраво, по-щастливо, по-безгрижно и по-хармонично. И докато тази светлина лекува всяко болно място, подпомага и на другите здрави места да станат все по-силни и по-балансирани. Тази лечебна светлина помага на цялото ти тяло да се възстанови. Да се възстанови по възможно най-добрия начин за теб. И можеш да погледнеш в това огледало отново, да видиш дали е останало кътче по теб, до което тази светлина не е достигнала, където още е нужно лечебният процес да продължи. И си дай време. Позволи си то да се случи. Бъди търпелив. Всичко ще се случи по възможно най-добрия начин за теб. И когато си готов и цялото ти светлинно тяло вече грее като ярко слънце, можеш да погледнеш отново в огледалото и да благодариш на всяка част от теб, която се е освободила от всичко ненужно. Да благодариш на себе си, че си позволил този магичен процес да започне и да продължи. И можеш да попиташ огледалото какво още е нужно да направиш. Да зададеш своите въпроси и ще получиш отговори, необходими да извървиш собствения си път на лечение. Това огледало ще ти помогне да достигнеш до тези части от себе си, които си загърбил, да ти покаже истината, твоята истина, истината необходима за теб. И всичко, от което
нужда, ще ти бъде показано на това огледало. Всеки един отговор, необходим към този момент за твоето лечение, ще бъде изложен пред теб по начин, по който да го разбереш, и ще бъде запомнен и котиран в подсъзнанието ти по начина, по който ще ти служи най-добре. И когато си готов, можеш да навлезнеш в огледалото. Да, точно така. Приближи се. Подай ръка. Стъпи вътре. Точно така. И през това огледало, като през магичен портал, навлизаш в тази паралелна вселена, в която ти си здрав и се чувстваш възможно най-добре. В тази паралелна вселена ти си свързан с пулса на живота. Свързан си с себе си. Тялото ти се чувства най-добре. Душата ти се чувства най-добре. Ти се чувстваш най-добре. Щастлив, здрав и всичко, което желаеш, достига до теб с лекота. Тази паралелна вселена ти си най-добрата версия на себе си. По-силен, по-смел, пълен с кураж и решителност. Без болка, без притеснения, излишни тревоги, натрапливи мисли. Всичко, което не е необходимо и не ти служи, го няма. Тук съществува най-добрата версия на теб. И тази паралелна вселена, тъй като вече е създадена, тъй като вече ти си я създал, тя съществува за теб. Тя съществува и там, където е тялото ти. И когато излезнеш от този транс, ти ще се озовеш точно в този свят, който сам си създал. Свят, в който твоята най-добра версия живее. И не е нужно да бъдеш скромен. Създавай. Представи си всичко, от което имаш нужда. Всичко, което искаш. Тялото, което искаш. Здравето, което искаш. Къщата, колата. Как изглежда ежедневието ти. Създай всичко там. Имаш тази възможност. Имаш тази магия. Имаш всяко качество, необходимо да го направиш. Бъди свободен. Създавай. Заобиколи се с всички неща, които ще те направят щастлив, които ще направят душата ти спокойна. Създавай. Създавай своята реалност. Запамети я. Всичко, от което се нуждаеш, е там. Как се чувстваш? Щастлив, комфортен, в сигурност, енергизиран, мотивиран, решителен, с кураж, смел, свободен, пълен с любов. Докосни всяко едно нещо, което си създал, с любовта, която носиш в сърцето си. Точно така. Докосни се до всяко едно нещо там. Виж колко е реално. То съществува и ще продължи да съществува. Вземи си колкото ти е нужно време. Обиколи, усети и запомни тези приятели
прекрасни чувства. Те ще останат с теб. Всичко, което си създал, ще остане с теб, когато слезнеш отново при твоето физическо тяло. Знай, че всичко, което си създал и всяко едно положително чувство, което си усетил тук, ще дойде заедно с теб. И отново долу на земята, когато си вече пак в физическото ти тяло, ще имаш същата сила и същата магия да създадеш отново всички тези неща. И когато си готов, погледни за последно всички тези неща, които си създал. Погледни и себе си отново. Виж колко си красив, колко си светъл, пълен с любов, щастие, оптимизъм и вяра. И нека се върнем отново на земята, при твоето прекрасно физическо тяло, което претърпя целият процес, което претърпя и емоционално тяло. Всяко едно лечение, което започна тук, в твоето светлинно емоционално тяло, следва и физическото ти. Същия процес започна и там. И нека сега се върнем и отидем отново там с вълнение, ентусиазъм и жажда за нов живот. Точно така. И там в този прекрасен свят ще видиш едни стълби, същите кристално бели стълби, които този път ще те върнат надолу към твоето физическо тяло. И можеш да отидеш и да стъпиш на 10-то стъпало и ще слизаме надолу към първо стъпало. И когато чуеш едно, тогава можеш да се събудиш и да усетиш всички тези прекрасни емоции, които ги почувства и тук, там, в твоето прекрасно физическо тяло. Ще се чувстваш енергизиран, мотивиран, оптимизиран за новия започващ живот. Ще се чувстваш лек, здрав и всяка болка, която си имал, съзнателна или не, вече няма да съществува. Нека продължим. Можеш да слезнеш на 9-то стъпало и с всяко стъпало надолу тялото ти ще започне да се енергизира. Тонусът на мускулите ти ще се възвърне. 8-мо стъпало. Точно така. Слизаш с лекота, с усмивка на лицето. 7-мо стъпало. И с всяко стъпало надолу енергията и тонусът се възвръща. И слизаш на 6-то стъпало. С всяко стъпало надолу се разбуждаш все повече и повече. 5-то стъпало. Точно така. Чувстваш се щастлив, спокоен, все още отпуснат, но по-буден от преди. 4-то стъпало. Точно така. Дишането започва да се нормализира и става като набуден човек. 3-то стъпало. Тялото се енергизира и се събужда лека по лека. Движенията започват да се възвръщат и можеш да раздвижиш стъпала, колена, гръбначния стълб, ръцете, рамената. Точно така. 2-ро стъпало. Лека усмивка започва да се появява, ако вече не е на лицето ти. Усещаш щастието от това приключение. И слизаш на първо стъпало. 1. Когато си готов, можеш да размърдаш леко клепачите
и да ги отвориш и да се събудиш. Събуди се. Точно така. Добре дошъл. Добре дошъл в съвсем различен свят. Свят, който е създаден от теб, за теб. Наслади се максимално. Благодаря ти, че участва в това пътешествие с мен, че сподели този прекрасен, магичен път с мен. И помни, че носиш магията в себе си, в сърцето си. И където и да отидеш, тя е с теб. Не се страхувай да я използваш.